Здравейте, потребители от VBOX 7, аз съм Алдет и започвам новата поредица на моята първа поредица, в която започвам на Minecraft. Така, преди за тук. Малко итеми. Ако графиката е толкова лоша, моля някой да помогне. Ако толкова лоша чакате и мога да видите, тогава пък вече става гадно. Да. Това е прекрасното нещо, което изпълня. Има цена, видим напало, или ладно. Така се ще видите тази за храна в видео. Така, който чакаме. 11 парола. Така. Ще ви искам бързо в този епизод. Но не знам какво да ме. Ще се върна в дърво. Така малко пясък ще ми трябва за стъкла. И ще трябва кликване на League of Legends, както не е лук. И там ще кажем някои неща, които могат да ви помогнат с играта. Мисля, че тези игри доста хора ги знаят и ги играят. Правим скрафтинг, скушаме кущата. Ръдало. Чакайте, че имам ръдало. Събираме. Това е един друг сървайвър, в който умрях нарочно да започна това. Ако се намеря къщата, супер. Нарочно се метнах на лавата и няма какво да пиете, но ако се намеря къщата, беше някакъв мизерен хаябата супер. И да колкото летяла в мизета. И мисля къщата да е някъде. Така, Извинете за лавото, даже ще се намаля до края. Събираме дървото в момента. Още един път стоя дърво. Ще направя по-готово къщата. Бялото дърво не има кеф в Майнкрафт. Бялото обикновено са най-готово според мен. Защото имат доста готин цвят. Най-главните са черни и бяло. Още една блока. Ще видя сега да ще бялото за още един ред. Едва ли. 6.
просто на ябълка. Например, не видно. Ето ябълката. Събрах 3 ябълки и така. Така, от CCP направя доста готин клип с профил и заради него, защото доста искаше да я се отделим, ще играем. Искам да видя да какво е, да готина. Казва имах един стар дърво, как така дърво. И който може да слага тим дърво да ми пише, лично, да ми обясни или пък ще вземем сайта. Надявам се да има доста гледания на този клип, защото ако нямаше доста голям фейл. Не че ще спирам клипове или пък нещо на този род. Напротив, ще ги продължавам, каквото и да става. Така, просто изтеглям беше някъде. Ще окачам в YouTube този клип, да видя графиката каква ще е, ясно графиката. Резолюцията каква ще е. Графика. Готино така ще се получи, сега така ще се направя малко тъмнина. Събира се на малко камък и се пълва кълпата. Така да въпълва в наземна кирка. Камънелето. Ще получим бразност. Ето така. Налагам, нали? Конечно сещам. И който играе LOL, види влизам да ми пише нещо, като я си играе. Съм дал съдна в едната игра. Прав, който иска да ми пише лично за какво ще. Ще ви дам тогава как се пише. Ще ви намеря. И пак ви намеря. Относно Metin 2, УК, да кажа УК United Kingdom, който не знае. Не, игра не УС, беше УС. United States, да. Обединените щати, различни щати. Съм забравила това. Ще забравя копче. Така. Ще си правим пак на плащане. Ще да се така съм да изгледам малкото скромно мило. Сега точно 3, те да се изгледаше. И супер айрон. Глас. Супер, яка костичка. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 4 на 6. Супер, доста къпненько ще стана. Маме на кефи и така. Още няма да върна да правя 6. Ще видя тия ябълки. Колко тригърна да бъде, добре. Как ще сложа? Разделец.
Шкода видно. Шкода гледам. Тук следим. И следим тук.